Хора, аз съм Хитлер БГ и днес ще играем на Clash Royale. Това ще е една нова поредица. Да знаете, че не копирам никой. Просто ми е те. Гледам другите и викам. Бач, ти с колко абонати имат? Пък аз гледай колко имам. И да. И гледах повечето клипове им са падат на Clash Royale. На GDG, на Вената, на Гочка 47. Тъй. Нали, И аз викам, нещо ще има съмнително. Яре! Рекох. Айде и аз малко да поцъкам пък. Който стане, стане. Арв бой! Джабой! Заповядай. Що ми отвърля? Ще му сложа на другата кола. Що там бе, принц тъп? Та-да-да-да. Тук май ще бия. Айде. О, златен. Що пустах този? Добре, му къде ще пусти? Четвърта среща. Четвърта кола. Ние пускаме среща. Тук. Окей. Ще пуснем и тая. Тъга-тъга-тъга-тъга. Фо? Айде, тук победихме. Седем злато. Всички ли са 150, бе? Чай да изчакам от коя страна ще пусна. Той беше тъп. Сега дали това ще е... Не бе, долу са тъп. Много съм смотан. Тея колеги, иди си другия червен да се разбият. Ще се разминат тя. Май тук ще бим. Моята тактика работи. Бай-бай! Убих 5. Пята арена. Не 5 арена, а 5 ниво. Кула.
Много съм добър. Той беше изключително тъпо, което направих аз. Жалко, че нямам скелетън арми да го бия толкова по-бързо. Той преди можеш гиганта да бачква. Що ми направи един път? Деймидж. Ох, то си ми така си. Има и бейби дракон. Ох, добре, направи един деймидж. Бейби дракон. Убийте го! Че аз не мога нищо да пусна. Тук. Мини пекап! Помогни за нещо, колеца! Окей. Мини пеката помогна съвсем малко. Наистина ли бе? Гледай, всичките са ми на 5. Това е нереален късмет. Гледай. Той от кошмарската е, майка. Добре. Мини пека. Аз съм си направил най-скъпия клан. Аз пък клан. Най-скъпите карти съм сложил. Я ще да вера. Да. Само петиция, той не го използвам. Аз няма ползвам. Аз тук там ако помогне за скелета на армия. То са най-тая тук. И на мястото на тази къща слагам. Чай те ги увелича. Не това. Готово. Най-скъпите карти съм сложил аз. Наистина ли бе? Що те бе? Какъв то късмет бе? Сега то ще ме рекаме. И аз взех кулата, какво си мислиш, че? Че ще остава безнаказано? Няма такива неща при мене. Ще изчакам да направи 9 отвара. Чай, това да сложим тъй. Малко. И ще бием. Кам. Бързо. Опа, то като сложи той. Ох, то като сложи той ми се стъжни живота, ама. Дан. Генерала винаги печели. Още малко ще стигна четвърта арена. Ха-ха-ха! Защо? Много ме дразни този звук.
Така. Да. Ма я се взема колата. Няма пък да оставя тук там е. Не. Това е май хак. Не. Хак. Yes, бе! За малко. За малко. Ма бия. GGG. GGG друг път. А, какво? Yes, бе! Yes. Yes, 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 yes. Я? О, той ще е много яко да спечеля. И е това. Значи искам да спечеля единствено е тези трич. Нищо, че ми направи голям демидж. Ма, тези са добре. Това ще е всичко от мен за този клип на Clash Royale. Бай.